Здравейте, днеска ще завеждаме апартамент в Roblox. Ето го. 3, 2 и цък. Готово. Влизаме вътре и какво да видим? Първо, само нашия да влизат. Ето, всичко си е тук, на мястото, ето. Тук. Ще сложим една легла. Искам да ми е в червено, точно така. Тук какво да има? Не. Тук няма да има нищо. Тук избрахме тук. Какво да има там? Не. Ага, да. Това повече ма кефи. Така, тук какво ще има? След това слагаме тук. Това маса е тази. Какъв цвят? Червено, разбира се. Ето го. Столчета. Ето. Нека да са сини. Да не го правим такива. Ето. Синьо. Нека да са еднакви столчетата. Да не ги правим някакви